тук е добре показано, което е една абсолютно грешна постановка и форма на резидба. Когато той оставя от чепове в желанието си да ги ограничи дърветата на една височина. Минал е отгоре образно с хръстореза и така както вървя. Той по клон ги е изрязал с ножица или стрион или машинка, но въпросът е, че той е минал в височина с и мисленето, че ще свали височината. Абсолютна грешка. Защо? Защото казах, дървото откликва. Как е откликнало дървото? Точно там, където сме прерязали най-горе, най-силно са се активизирали 2 или 3 пъпки за 2 или 3 силни клона. Те са израсли миналата година. А какво се случва надолу? Нищо. Изтъняване, изсъхване на клончета, ето ги. Изтъняване, изсъхване на клончета, дървото не продуцира от тук никакъв растеж, а още повече засилва растежа си там горе. Защо? Защото първо дървета са еволюирали в горска смесена конкурентна среда и те искат да растат нагоре, за да стигнат до слънце. Това им е еволюционният стремеж. Но и щетата е направена горе. Това е примитивна щета, съкръщаване или съкръщение. Единият начин, едната форма, единият вариант, по който ние правим резидба, е съкръщаване, съкръщение. Какво ще рече съкръщаване, съкръщение? Съкръщаване, съкръщение ще рече едно клонче право да го резнем от тук, да го резнем от тук, да оставим чеп, но пак да го съкратиме. Всичкото това нещо е едно и също форма на почина съкръщаване. Имайте предвид, че този почин съкръщаване, съкръщение, вие трябва да го избягвате на макс при извършване на вашата резидба. След малко ще ви кажа кой почин, кой метод трябва да използвате. Съкръщаването и съкръщението вика растежа точно там, където сте прекъснали клончето. И така, слабо съкръщение, ако само сте кръцнали леко горните 2-3-4 пъпки, вика сравнително слаб растеж, но подбужда само тези пъпки. Средното съкръщение вика среден растеж, силното съкръщение да с оставяне на чепове вика сравнително още по-силен растеж. Тук към сравнително силно съкръщение направя наклоните, но сами виждате, дебелото е само по върха, новия приръст е само по върха, долу в ниското нямате растеж. Може ли един въпрос сам? Това е примерно. На кой принцип вие трябва да извършате вашата резидба преимуществено? Запомнете. Те са две неща от азбучните неща в резидбата, но казвам ви, за голямо съжаление много хора искат елементарното АБ да го прескочат, да не го осмислят, да не го анализират, искат да навлезнат дълбоките води. Той, нали вика, искам да работя дървета. Искаш да работиш дървета, но когато грешно ги работиш, се получават неприятни пост-ефекти. Запомнете, дървото не е камък, скулптура, което да го оформиш, да го издяваш и да се радваш. Защо? Сега извършваш резидбата, само след 2-3 седмици цъфват дърветата, само след един месец невероятно буен растеж. Дървото се втурва да възстановява тия щети, които ти си му нанесъл с резидбата и картината кардинално се сменя. Ти си направил дървото еди как си и само за 2-3 месеца се оказало, даже и по-малко си го направил, когато е пролетта. Картината се сменя, не остава почти нищо от това, което ти си направил. Ти си направил опит да свалиш височината, то си е върнало височината още същата година. И се почва един йо-йо ефект. Аз го режа отгоре, то расте нагоре. Аз го режа отгоре, то расте нагоре. Абсолютна грешка. Така че не подхождате към дървото с идеята, че то е скулптура и ще го оформите красиво. Красиво оформените дървета са стилизирано, подходящо за парк, подходящо за тия градини, където с такива живи плетове, как им викаха на тия градини, дали английски, дали някакви други, минаваш редовно с хръстореза, кълцаш, оформяш такива, нали, някакви ивици. Красивото е за парк строй. А вие към резидбата трябва да подхождате не от към идеята за красота естетика, а от към идеята за спазване на определени правила. И така, ако първото е съкръщение, съкръщаване на клон-клонка, слабо, средно и силно, другият прием, който буквално сменя играта, в друга посока обръща посоката на растеж, е премахване, просветляване,
при някой чеп, при някой разклонение, където има чатал, премахване на едното от двете от дъно без оставяне на чеп. Това е съвсем различен прием в резидбата от съкръщението. И затова го запомнете, възприемете, осъзнайте и използвайте. Как го извършваме и след това какво се случва при така нареченото премахване, наклон, разклонение без оставяне на чеп. Почти винаги обърнете внимание, където са остри ъгли в дървото. Тук има остър ъгъл, тук има остър ъгъл и равнозначни клони на чатал. Ето този и този са равнозначни на чатал. Почти винаги, запомнете го, че е лесно, вие отивате и с трион в повечето случаи, или ако е дебел клона, с машинка, премахвате един от двата от дъно без оставяне на чеп. Така и се започва влизането за резидба към дадено дърво. Подхождаш към дадено дърво, ти подхождаш с настройката, че ще махаш цял клон от дъно без оставяне на чеп. Това го запомнете. Така правилно стартирате, за навлизате за резидба. Само с премахващи отрези. И другото интересното кое е? Не вадите никаква стълба, не моля домакина да извади никаква стълба. Аз започвам от най-ниските точки, където са две, с еднакъв ъгъл, с еднаква посока. Едното го махам от дъно без оставяне на чеп. Така че не говорим за никакво катерене, за никаква резидба. Разбира се, някой път първия чатал, първия чеп е нависоко при някои дървета, там щете, не щете, ще трябва и стълба. Но за стандартно дърво започвате от земята, започвате от ниското. Сваляте цели клони, сега ще покажа кои нали бихте могли да свалите, но при острите чатали за добър старт. И така, острият чатал пречи да се срастват помежду си двата клона, както е тук. Ако го виждате, аз ще мина отзад, за да можете да виждате. Може и да се завъртите да виждате. Острият чатал води до разцепване след време, дали от тежък плод, дали от мокър сняг. Един от тези двата клона се отцепва. Тук не може да срасне. Защо? Защото от едната страна имаме кора и от другата страна имаме кора. Двата клона надебеляват. Кора с кора не може да срасне. Кората е бронята за дървото, тя го защитава от вредители, от мразове, от гризачи, от всякакви други неща. Кората не се сраства. Тук остава винаги една пукнатинка. Ето е така една остра чертичка. По тази пукнатинка рано или късно се разцепва дървото. Разцепването на дървото е доста неприятна щета. Или целият клон ще отпадне, ще се повреди. Може някой път дори цялото дърво да загине заради разцепване. Така че вие в посоката на резидба вие трябва да не залагате, да не оставяте такива остри чатали с равнозначни клони. Обръщам внимание, равнозначни клони са с горе-долу еднакъв диаметър. Много различни клони с подчинения са, да кажем, това клонче и този клон. Те пак имат чатал помежду си, но те имат съвсем различно предназначение. Този, да кажем, е водач, този, да кажем, е второстепенен клон, скелетно разклонение, така насетне, той има съвсем друга функция. Така че правете разлика между много различни по диаметър и посока клони и близки еднакви по диаметър клони, където ви казах, единия изчезва. В случая ще махна вътрешния, разбира се, може да се махне и другия по избор, това после ще го обясня, но обязателно единият от дъно без оставяне на чеп. Какво ще рече от дъно без оставяне на чеп? Колкото с по-остър ъгъл го отрежете надолу, толкова по-добре. Някой казва, че отрезът трябва да бъде кръгъл или такъв. Абсолютна грешка. Режете с ъгъл, където да не остане помено този клон, който сте махнали. Обикновено ъгълът на триона, нарязане, е продължител на посоката на оставения клон. Това е посоката на оставения клон. Триона продължава да реже в тази посока. Разбрахте ли? Да. Защото оставения клон може да е страничен. Режете в посоката на оставения клон, сравнително прав отрез, но обратен ъгъл винаги без оставяне на чеп. Е по-добре. След малко ще обясня защо. Внимателно да не се отчесва.
Ще обясня как и за да не се отчества. Започвате с прореждаща резидба на принципа от две равнозначни еднозначни, едното изчезва. Тук пак вътрешното ще махна, после ще покажа някой път се случва и вътрешното да остане. Нали, това допълнително ще го обясня. И така, до тук съм извършил само 2 броя отреза, свечки. 2 броя отреза, аз вече започнах силно да просветлявам короната на това дърво. Въпрос? Да. Намажем ли с боя? Съвременната боя ементей е само пигмент. Трябва с нещо по-пълнещо да замажете. Овощарски замазки се продават по това, но за по-ефтино строително лепило от големия супермаркет в едни кофи направо на базата на C200, но вътре има и други неща. Някакви пълнители, има глупости. Със строително лепило си замажете, си запечатайте раните. По-лесно, по-ефтино и така насетне. Хубаво е да се замажат, но те трябва и да се запечатат. Така че Първо нещо трябва да засъхнат или? Не. В смисъл, сега ли е момента за мазане или примерно след няколко дни? Сега. В смисъл, режем и мажем. Еми единствено ако плачещо дървото, значи зависи от сезона овощния вид. Знаеш някои, че реват много. Които реват много, тогава изчакваш естествено. Еми да. То самото дърво ти показва, но Ако е сух отреза, ако е мажем. сух отреза, може. Добре. Така. Тук от двете кои избирам? В случая ще избера да махна този, защото той пък сенчи този, който ми е по-ниска растежна точка и тук от насочен навън ми отваря короната. Затова в случая предпочитам да махна този малкия, но пак от дъно го махам. С ъгъл продължение на оставения. Посока продължение на оставения клон, без оставяне на чеп. Трети отрез, нали говорим такова. До сега съм извършил 3 отреза. Вижте колко много се просветли дървото. Сега аз мога да кажа, без да е страшно и да се свърши света, мога да кажа за тази година съм готов с това дърво, минавам към следващото. Дори и само това да направите тая година създадено дърво, да го просветлите, вие вършите чудеса. След малко ще ви обясня, нали, защо така се получава, че дори само с няколко извадени клона вие можете да А с тия части направите отгоре не чудеса. се занимаваме сега. Занимавате се, просто ви казах да обърнете внимание, че можете и да спрете. Пак Запомнете, секунда, по темата, по-добре е да направите недовършена резидба, отколкото прекалена резидба. И това също запомнете. Прекалена резидба е прекалено много свалени клон. Да? Ако провеждам тук, примерно, ще смъкнем ли височината? Да, но ще като бъде са? много агресивно, което е грешка. Какво е агресивно сваляне? Когато агресивно свалиме, дървото задължително почва да генерира много метли и става като онази ябълка там. Така че не се бърза. Това ще бъде следващата година. Година по година вие вкарвате дървото в график, а не в рамките на една. Не можете в рамките на една година да го вкарате в И график. следващия въпрос. Едната година, примерно, смъкваме това, а другата година смъкваме другия. Може, да, може. Но може и двата. Това ще се прецени обаче другата година. Всяка година се оценява дървото година по година. И така, какво още? Продължаваме все пак. Тук горе има много силни, пак са по два, значи тук са два, еги къде са два горе, еги къде са два горе. И при тях ще направим този отбор. От двата, единият се маха от дъно без оставяне на чеп. Тук ще махнем силният вътрешен, защото виждаме, че той много пръти фърля силни. Махаме силния вътрешен. От дъно без оставяне на чеп. Тук от тези двата, понеже този отсам не е по-приближен до този и изпадат в някаква конкуренция, аз ще махна на принципа пък този и този са близко, като скелетни клони продължители, затова ще махна този, който се явява вътрешен между двата клона.
Но вие, разбира се, може и друга логика да изповяда. За да не се отчесне, или отдолу трябва да се подреже много сериозно предварително, отчесването е лош момент при резидбата, или първо с машинка трион да свалите тежестта на клона малко по-нагоре и след това да извършите на правилното място отрез, за да не остане тежест. И това е много важно. Разбрахте ли какво ви казах? Да. Че не трябва да има отчесване. Ето, аз съм го подрязал, не се отчесва. Падна. Това да се получава, че сте махна вътрешното, защото пък тук имаме едно клонче с плодни пъпки много, все пак да откъсне някоя слива домакина. Плодните пъпки са по по-разкривени клони, по-такива чаталести възлести. Там е повечето плод, затова махам този, оня външния остава и тук пък остава едно клонче за плод. После ще ви покажа, че бихме махнали и външните, няма проблеми. Изборът кое клонче да махнете, опитвам се да ви посоча някаква логика, но запомнете, от двете едното, дори нищо да не разбираш, махни едното по избор, пак си много напред с резидбата. Важното е това да запомните, едното се маха. И така, тук сме с 6 примерно отрез до 7. 6-7 броя отреза. Не съм извадил още ножицата. Къде беше? Търкаля се на земята, забрах ножицата. Отивам си. Това дърво съм започнал правилна резидба с 0 отреза с ножица. И това запомнете, че няма необходимост. Нали, купих си, понеже много готина скъпа ножица, 68 евро. И трябва аз да направя много отрези с нея. Не. Правилният резач извършва минимум брой отрези като крайна бройка. Да кажем 3-5 с трион, 10-18 с ножица и напуска дървото. Това го запомнете също, че ако успеете с по-малък брой, крайен брой отрези да си свършите резидбата, толкова сте по-успешни резачи. Обръщам внимание. На това дърво до сега не извърших нито един съкратителен отрез. Нито един. Само премахващи отрези. 6 броя. И пак съм поел по един много хубав път, по един много хармоничен път, където следващата година дървото ще мога съвсем добре да го оформя. Друго. Осевата структура на дървета и после на друго дърво ще ви го покажа да има разнообразие. Запомнете, че осевата структура на дървото с водач, тук евентуално е този млад клон, следващата година обаче ще направи водач. Осевата структура на дървото с водач е за предпочитане пред чашовидната отворена корона, освен при праскова, освен при някои сортове слива. Праскова носи строго на чаша, сливи някои сортове носят на чаша. Особено за семковите круши ябълки, запомнете, старанието, желанието да отворите дървото на чаша е неприятна грешка, неприятна постановка. Ето тогава точно прави четка. Добре е да имате водач, който да поема растежната сила и други подробности след малко ще ви кажа. Тук още какво бихме направили. Много е важно. Правите кръг разходка около дървото и го оглеждате, отдалечавате се. По този начин вие ще можете да добиете представа къде има нещо недоизкусорено. Ето както е тук, има два продължителя на този клон. Винаги ще запомните, че трябва да има един продължител. Махаме по-слабия, оставям по-силния. Защо? Защото дървото е много силно. Когато е много силно дървото, то се познава по много силните прирасти от миналата година. Ние правиме слаба до умерена резидба с оставяне на силни продължители, както е този. Дори вече резидбата ни отменава слаба по процента свалени клони. Оценката на колко клони пък като процент ще свалим, запомнете, е с предварителен оглед дървото дали е било силно растящо, средно растящо, слабо растящо. Как се разбира? Силно растящо дърво е с много наброй такива пичове пръти. Много. Десетки, силни, по половин метър и нагоре, много. Най-силно растящо дърво е онази ябълка. Там е изключително силно. Какво ще подхожда на тази ябълка за изненада на мнозина резачи? Слаба резидба с малък процент свалени клони на земята.
Тук се касае колко пъпки имате на всеки клон, колко е дълъг, процентно ние да свалиме макс до 20% от едно дърво, макс до 25, айде като искаш, по-малко от 1/4 от силно дърво, вие имате право да свалите в рамките на една резина. Ако свалите повече, този ефект с метлата ще си продължи да си лети. Така че спирате в един момент и напускате дървото, както и преди казах, по-добре, отколкото да продължавате да извършите отрези, било правилно, било нам си какви, и вие да прекалите с тежестта на резидбата. И това имайте предвид, че прекаляването с тежестта на резидбата е грешка. Но, когато имате възможност, определено оставяйте по един силен продължител, за да поеме част от растежната сила. Какво се случва, обърнете внимание сега на тая линия, доколкото я виждате, когато аз премахна 1, 2, 3 клона, но на принципа без оставяне на чеп. Какво се случва? Пролета дървото връща хранителни вещества в този клон толкова, колкото миналата година е имало листа, пъпки и клони е върнало хранителни вещества. Огромен прилив на хранителни вещества към този клон. Но този клон с огромен прилив на хранителни вещества към него е недостатъчен, тънък е, към върха почва да изтънява. Получава се един ефект, все едно искате в един маркуч да набиете с много силна вода помпа с голямо налягане и дебит струя вода. Какво се случва? Маркуч се пробива и избива от всякъде. Сещате ли са? Но, запомнете, маркуча може да гръмне и тука, може да гръмне и тука, където има слаби места. При такова изтъняване линейно на клон, вие предизвиквате подбуждане на спящи пъпки навсякъде по клона, което за изненада на мнозина, остал съм върха, но дървото избива тук. По този начин ние подбуждаме по-ниски растежни точки. А когато отгоре прерязахме, какво подбуждаме? Само на върха. Значи, когато прережете отгоре, вие режете маркучите, тапите само на върха, само там фърля струя. Разбрахте ли? Да. Когато премахнете, вие предизвикате общо увеличаване на налягането в цялата зона и тук подкарват, и тук подкарват, и тук подкарват, но сравнително равномерно и най-важното, че предизвиквате на по-ниски растежни точки да ви се събудят клони. Избиват нови от спящи пъпки, тези се засилват, които са съществуващите, но важното е, че те са на по-ниско и вие за следващата година ще можете така постепенно да си свалите короната, а не се да биете горе, да се състезавате. Разбрахте ли го това? Въпроси? Този водач, който остана, трябва ли да му се пипа връхната Не. пъпка или не? Не го пипаме въобще. В случая не. Иначе може леко да се съкрати, но няма в случая никаква необходимост. Тук пак ще бъде оставен един водач, нали? Той домакина може да го направи. Те са 3, но един обязателно оставяме. Защо оставяме? Казахме, това дърво е сравнително силна вегетация. Ако не оставяме водач да поема част от голямата растежна сила, ще избие много точки, но в повечето случаи високи точки се подбуждат, а не ниски растежни точки. Така че се поставя на всеки клон по един продължител за поемане на растежна сила. Тук два с еднаква функция, обръщам внимание на това. Дето някой казва, да кажем, вътре ще се махат, не е вярно. Когато клонът е гъвкав, горният клон е по-слънчев, по-качествен, от тежестта на листата и на плода, горният клон заема място на долния. Така че много пъти е точно обратното. Ние махаме уж външния, но с настройката, с идеята, че той вътрешния е гъвкав и ще заеме мястото на този. Така че няма никакво задължително правило да махаме само вътрешните. Ако махаме само вътрешните, ще ни избият много пичове в средата, които също са нежелани. От тези, които са като черта нагоре, тук много ще изкарат. Така че не мислете, че само външни клони се махат. Само вътрешни. Могат и външни клони. Така наречената обрастваща дървесина, това са слаби клончета, не се пипа. На тях за другата година се залагат плодни пъпки. Плода по-наниско ще имате, когато е просветлена короната, по-наниско да си откъснете плод. Така че обрастващата дървесина или не я пипате, или през едно. Какво ще рече през едно? Тук са много, тия се бият, обаче има и едно такова, да кажем по-силното махам, по-слабото оставям, през едно. Но цялостно махане, оголване на клони е абсолютна резаческа грешка. Отново обръщам внимание с ножичката, прекаляването е безмислен акт.
Когато искате някой да го потиснете да не правим това сгъстяване, естествено без оставяне на чеп, вие махате тези нагоре, оставяте продължителче на страни. Но тук е пак на принципа на пренасочването, а не на принципа на съкръщението на клон. Разбрахте ли идеята посоката на работа? Ай нататък да отидем и нещо друго да видим. Въпрос? Кружка. На теория видимо масловка, ма не е сигурно. Заобиколете. Внимавай къде стъпваш. Може и да е голям. Тук не са ми лъкни. Как се оформя младо дърво? Младо дърво, когато си закупите, такова, имаш ли някъде много закупено? Има там някъде. Да, има и малки. Да покажа и на тях. Дай тук да покажа. Значи, че е 3 годишно, тези други са. Младо дърво, когато го закупите, той не го е направил и тук ще видите грешката от това нещо. Вие задължително го прерязвате пръта на някаква височина. На каква височина? Когато искате ниска формировка, на 50 см от земята. Когато искате стандартна формировка на дърво, горе-долу на височината на пояса пъпа. Все пак човека зависи колко е висок, но 80-90 см вие държите така ножицата и штрак го прерязвате задължително. Защо задължително? Защото когато оставите по-висок прът, както тук е оставен до тук, 1,30 м, от тук тръгват сравнително силни клони, те изпадат в конкуренция сами със себе си за една метла, растежът се изтегля много нависоко от младо дърво, а долу клончетата излиняват и първият ви четал те ще отмрат, защото са засенчени и ще ви се изнесе дървото нагоре много, което е грешка. След това задължително трябва да се варят стълби. Високо дърво се оставя единствено на пътя, нали, където минават хора, животни, да не си бият главите. Пътеката, където ти е на двора, минаваш, нали, тогава може да е по-висока корона и така насетне, но стандартно дърво овошка не се оставя с толкова висок изначален четал. Как можем да го върнем това дърво, да го ремонтираме, да го оправиме, що годе като хармоничност и като възможност да имаме по-наниски растежни точки, клони. Първо обръщам внимание, че е важно, особено при круша и ябълка, да си запазите осевата структура на дървото с водач. Осевата структура на дървото с водач е една почти вертикална линия. Друго, което е също важно, обръщам внимание, вие трябва да извършите стесняване и запушване, дето ви обясних, към някой тънък връх, може да е вертикално насочен, може да е леко настрани насочен, но вие трябва на принципа на премахване с оставяне, без оставяне на чеп, да вкарате растежа в една шибучица, в една пръчка, която много изтънява, много се отдалечава. Като направите такива отрези на принципа на пренасочване, вие отново казвам, ще подбудите и по-ниски растежни точки, а не с съкръщение. Никакво съкръщение, премахваме. В случая премахвам силното, оставям слабото. Той е силен, доминиращ. Първо тя ги премахвам. По този начин извършваме едно частично запушване и тия долните се подбуждат. Но и тези са много, и тези са силни и високи. За първи етаж тези са много зле. Много са силни. Тлъстия трябва да имаме на по-ниско първи етаж. Как? Тия ги отслабваме, а тия ги засилваме. Тия или ги премахваме, или ги над някоя външна слаба клонка ги съкръщаваме без оставяне на чеп на някое слабо клонче. Едното мислене може да е така, оставя се по някакво слабо клонче. Тия долните им извършваме силно съкръщение, оставят се някое чепче, нали, задължително оттам да изкарат от някои пътки, но тези долните им извършваме силно съкръщение. Защо? Казахме, съкръщението вика растежа. Теже ще се подбудят, ще се засилят и по този начин тук на по-ниски растежни точки ще имаме по-хармонични, хубави скелетни клони. Тук, разбира се, много са на брой. Трябва да бъде извършено някакво прореждане, защото са страшно много на брой. Онова ще го махна
защото е силно, а под него има други по-слаби, които могат пък да се превърнат в плодни клончета, да може следващата година да опита тая круша. Борбата не е веднага да бере круши, следващата година няколко круши и по-натам повече. Борбата, казахме, при това дърво в момента е горе-долу да извършим някоя формираща резидба. Но интересното е, че формирането на дървото е на пръв поглед странна резидба, но вие залагате растеж тук чрез съкращения. Някои от тия или ги отслабвате, или ги премахвате, този дори тлъстия ще го премахна. Защо ще го премахна? Защото тия са равносилни, да могат да растат за скелетен клон, нали, по-на-ниски точки тези, а този да не им участва, да могат за следващата година тези да се изравнят като скелетни. И той е скелетен, защото е южен. Нали? Южен има, той има отдолу един, тоже може да се махне, но нека да има там, да има повече избор. Принципът е да има повече избор. Следващата година, като видиш кой как се развива, може да махнеш вече допълнително. А тогава по-силния или по-слабия трябва да се махне до година? По твоя преценка, според тия неща, които ги обяснявам. И така, тези, които ги водя отслабени, може да се натоварят с плод, ако не тая година за следващата. Това гъвкавото също, колкото е по-тънко и по-хоризонтално, може да се обърне в плодно клонче. Тези са принудени да растат, защото сме им оставили повече слънце, тия, които им правиха чадър до сега, и това е много важно, сме ги премахнали. Оставили сме една ос, обаче тя бяга нагоре, не им прави чадър. Дори тази ос може съвсем леко да бъде кръцната, съкратена, за да вика малко растеж горе. Когато извършим съкращение, викаме малко растеж горе. Добре е да имаме растеж по уста. Защо? Енергията, силата, жизнеността на всяко едно дърво, мощта, ако искате, тя се определя най-вече от вертикалния силен растеж. Тогава дървото, все едно, да кажем, има гръбнак, тогава се засилва, не се люлее, като го разклатиш, става стабилно, прави по-мощен корен, когато има вертикален растеж. В повечето случаи, млади дървета, които влизат в силен растеж, блъскат нагоре много силен връх, да победят за слънце и тогава, и така насетне, но и този, да го наречем младенчески период, юношески, им е много важен, защото през него те се закрепят. Обръщам внимание, малко дръвче, хилаво дръвче не бива да се натоварва с много плод, защото това му спира растежа, дори може да го оберете на ръка, да оставите максимум една круша или две на тази, защото силният растеж почти е напълно прекратен, за да си храни плодовете. Обаче младо дърво, когато не расте, то образно не може да направи гръбнак, не може да направи силен корен. То си остава едно хилаво дръвче, което хилаво дръвче до голяма степен е един болник. Трябва да го пръскаш, да го поливаш, да го таковаш, за да го поддържаш в някаква кондиция, докато едно дърво, което се енергизира, то вече си става до някаква степен устойчиво, по-стабилен корен, така. Тъй, че запомнете, хубаво е да имате вертикален растеж за дървото, нали, да може да се хармонизира. Тук, разбира се, също са много, нали, тия оставените, но въпреки това, така преценявам, така го оставям, това всичко е субективизъм. Това и това, те са едно под друго. Имат еднаква функция. На този принцип на разреждането, поне тези, които са едно под друго, вие казвате, едното изчезва от дъно без оставяне на чеп. Защо? Защото те имат абсолютно еднаква функция. Клончета с еднаква функция, едното от двете изчезва. В случая не се касае за чатал, а се касае за успоредно един по друг. Това са също клони с еднаква функция. По избор ваш, един от двата изчезва. Нали ви казвам, като за начинаеш, не ви интересува даже горния, долния, левия, десния. Единия го махате, така разтоварвате по правилен начин дървото от излишна клонова маса, изгъстяваща и така насетне. Казах, съкращенията ще извикат тук по-силен растеж. Отделно казахме, тук като запушиме, нали, с едно тънко продължителче, като извършим запушване, ще принудим наистина тук да се засили растежа. И той ще ни покаже другата година дали се е позасилил тук растежа и тъй насетне. Тук многото растежни точки могат също да се редуцират на това клонче, защото са много. Кое ще оставите, нали, си абсолютно по ваш избор, но хубаво е на всяко клонче да имате по един продължител, както е тук, нали? Един продължител, нека да е надолу, нека да е така, но е хубаво, вижте как всяко клонче като антенка си го представите, да има по една антена на всеки клон, така е най-разумно, най-хармонично и се дава възможност да изкарат по-важните растежни точки. Въпроси? Круша!
И то на всичкото отгоре Канедия, не, който иска калеми. Раздаваш ли калеми, как направим? Канада. Каквото ще режем, аз като гледам този чатал, значи той явно ще трябва да се махне Едното се маха, да. Да, и аз го мислех, ама нямах коража Като са на остър ъгъл, едното се маха. Миналата година по това време се засети. И реших първата година да не ги пипам, пък сега се колебая. Махаш. От една седмица я гледам и се чудя. Мъка не мъка, Да. махам. Ето, който иска да се резне клонче, обаче допълнителното добавката, някой пише какво е армут. Къде са... Значи той е труска. А, е труска круша. Да. Е труска. Чешит. То на турски ли на къв пише? Тук Че на пише турски май. Чешита е труска. Да. Който иска е труска круша да си вземе. Ето ето и конче може да... Оставяме една главна ос. Друго, за изненада, нали, на такова, висока сурвачка при едно младо дърво, резаческа грешка, че... Какво ще рече висока сурвачка? Ами така и горе... Такова. За изненада на домакина и неприятна изненада, държи не държи тая година да бере етруски круши. Режете и оставяте някоя насочена нагоре пъпка, ако има, да може да изгради нов връх, да може от тук от тия долни точки да изкара скелетни клони, да се разклони и да стане хармонично дърво. Какво предизвикваме с тия кошмарни отрези, които направихме преди? Дървото има много заложено плодни пъпки. Ако роди плод и тази 2026 година това дръвче няма да мръдне. Това дръвче, оставайки си толкова дребно маломерно, то ви казвам, той е един болник, той е зависимо от редовни поливки, от пръскане, от така насетне, не може да стане един самостоятелен, както се казва, няма да порасне да стане зрял мъж, а ще си остане ти. Разбрахте ли какво имам предвид? Така че плод в първите години не е толкова желан на крушата, желан е растеж, който го подбуждаме с силни резидби, силно дали ще е съкръщение, но в случая пак е под формата на пренасочване, но тези неща трудно ще бъдат после оформени като някаква форма на корона с скелетни клони и така насетне. Няма да продуцира нови клони, хубави круща и след една година, ако бяхме оставили всичко, щяха да бъдат ей такива. С ей такива хелепа на младо дърво, вие не можете да оформите нито скелет, нито нищо на едно дърво. Нали? То си остава една сурвачка, която е твърде непродуктивна. Получава се, че сега една-две години ще загубим от круши, обаче след 3-5 години, тук, както се казва, ще има казан, ще се вари много ракия с етруски круши. Който иска калем. Как се взема калем? Да, после ще обясня. Тук ще го сложим на сянка. То калем може да е всичко. Всеки сектор от клончето с тия пъпки може да е калем. Но това после ще го обясня, да довършим следното. Така. Казахме, тези кастрещи неща отгоре са резаческа грешка. Наклоненото дърво от тази страна същото става и с наклонен клон. Обръщам внимание, не е болест от тази страна това нещо. Хубаво, че обърна вниманието. Тук стои ми беше другата дилема, какво правим с тази ябълка? Да. Тук е мъртво, дървото води сок само от тази страна, нагоре си е живо. Но едностранно дърво или клон отмира. Защо? Каква е причина? Не е болест, в повечето случаи. Тук е малко живо, май тук е зле. Тук е зле, няма отдолу под кората се гледа, няма жива тъкан. И така. Клон наклонен, в случая е ствол, нали, дърво. Тук от косачка ли, от какво е блъскано? Ами не, аз си мисля, че плитки са били корените, най-вероятно има много на плитко има камък. Значи тук сме стъпали. Не, тук има рани. Има едни... Не от косачка, тук с косачка не сме извали. Ма направо се едно някой го е дялкал. По-скоро може да е било, имаше тилове тук от това, тилове от... Има някакви механични. Обръщам внимание на кое. Клон може да е на едно дърво и така. Това е опита за чаша. Наклонени, отворени. Когато след обяд го пече слънце, това е на запад обърнато. Тук тази страна е много гореща. Слънцето се изхитрява, дървото се изхитрява да води сокове от ниската сенчеста страна. Дървото почва да води сокове. В летни горещи месеци това нещо буквално се изпържва и умира.
Всъщност смъртта е тук, е предизвикана по-скоро от следобедното слънце. Как се защитавате от този сериозен проблем, който уврежда ствола или цялото дърво? Как се защитавате? Ами тук от тази страна трябва да имате клони, които да пазят сянка тук да не е засенчено. Ако случайно изникне нещо, пазите си, окъткате си го. Можете горен клон, ако има за извиване, да го извиете, да го вържете. Тук да бъде сянка след обяд. Едното нещо, което е важно, за да не ви се изпържи клон. Друго, огромни участъци, това е някакво дърво, но големи дълги участъци, които са наклонени, обръщани, а не вертикални, защото нали, ствола трябва по правило на дървото да е вертикален. Огромни наклонени участъци почти винаги са предразположени към този проблем. Трябва, когато е клон, да има така речената обрастваща дървесина, тук да се запазят някои клончета по-силни, по-слаби. И това имайте предвид, когато чистите от вътрешна страна, някой иска много да си отвори короната, може да предизвикате точно този проблем, понеже тук го имаме този слънчев проблем пригор. Затова ви обръщам внимание, че в повечето случаи това се предизвиква наклонен участък, изпържен от слънцето, а не някаква специална болест. След това се заселват гъби, след това се заселва корояд, но и гъбите и корояда обичат отслабени места, повредени, там да се заселят, а не, че те са причина за да се получи това. Разбрахте ли? Те в повечето случаи са постефект. Нали, някой снимал тук гъбите и отива в агроаптеката и вика, дървото ми е нападнато от гъби, нали, с какво да пръскам. А той не се досеща, че първопричината е друга. Че първопричината е, че този участък на колонен е бил много оголен и след това вече, след като е изпържен от слънцето, са се заселили в него гъби и така насетне други вредители, независимо дали е корояд. Много пъти наклонени участъци пострадват, ви казвам, най-вече заради липсата на корона отгоре. Тук запада е там, нали? Цял Светоград го дъни слънцето, няма голямо, той е махнал, деца вика, преди това само е паднал сянка. До миналата година имаше между другото доста сериозна сянка, то затова е махнал. То пък затова се е наклонило, да. Не, това е наклонено от 3-4 години. Ама заради дървото търси слънце, се е наклонило, да. Дай към следващия. Това е год, после може да го отразитаме. Ами, тая ябълка ми беше интересно, какво трябва да се остави от нея? Тази ябълка същата работа. Вижте как е остри ъгли. С тези остри ъгли, той миналата година е трябвало да маха, защото той не може да оформи корона с тези остри ъгли или след време като роди тежък плод, тук ще настъпи разцепване. Така че започвате с тези остри ъгли. Другото, което правите, разбира се, оставяте един водач. Да кажем това, като е горе-долу по вертикалата, някой от него ще запазим като водач. Чепа обязателно се премахва, стар чеп, нов чеп махате, така хубаво, за да може тук да зарасне. Това и това казахме, ще ги махаме. Ако тук приемем, че в основата му има спяща пъпка, ако тук приемем, че има навънка насочена пъпка, това клонче не го махаме от дъно, а го стракваме така. Го махаме така, защо? Защото новата пъпка ще направи правилен ъгъл на скелетен клон. Тук пък търсим скелетни клони. Това понеже една другото го махаме, нали? Просто някаква логика варя, за да може и вие да разсъждавате. Това го махаме, защото сенче другото. Това до някаква степен го оставяме за скелетен клон. Това ще бъде скелетен клон за първи етаж. И тук някъде евентуално дръвчето само ще се инициира. Или тук само ще се инициира. Как ще го предизвикаме да се инициира нов клон, за да тръгне? Ами нагоре ще извършваме запушващи отрези. Това е слабо. Това ако го махнеме, горе над някое слабо клонче на върха ще извършим запушване. Ето така. Запушване е когато оставите слабо клонче. По този начин евентуално ще бъде подбудено от тук и да се засили, но и този клон трябва да го засилиме чрез някакво съкращение. Защо? Защото ако нямаме, казахме, съкратителни отрези, малко вероятно този клон да се засили, да стане скелетен клон. Затова и на него ще му извършим от някъде резидба, дали тук, нали вече това допълнително вие си го решавате. Но извършвате някакъв съкратителен отрез, от тези пъпки в основата ще изникне нов продължител, който обаче ще бъде силен. Тук ще се засили и това ще заприличат на скелетни клони. Така горе-долу му залагате на дървото идеята, че то трябва да тръгне да се разклонява, за да има скелетни клони и така насетне. Отделно, увеличавайки резидбата, отново обръщам внимание, това е слабо растящо дърво. Как разбирате, че е слабо растящо дърво? Миналата година има един сравнително силен приръст, ама той е тънък пък.
тия са слаби прирасти, това са правите участъците, които са последни. Миналата година е било слабо растящо. Ако едно дърво го оценим за прекалено слабо растящо, как е ново засадено, направо го режеме, за да може да бъде стимул да се втурва, да избухва и така насетне. Тоест, тук пак говорим за силата на резидбата. Силата на резидбата в конкретна година се съобразява с това миналата година колко силно е расло. И така, слабо растящо дърво му се прави силна резидба, силно растящо дърво му се прави слаба резидба като процент свалени клони, нормално растящо дърво, нали, с нормален темп, после ще ви покажа такова, се прави някаква умерена просветляваща резидба и толкова, защото прекаляването ще го вкара в този режим с прътите, който е нежелан. Така че обръщам внимание, тежестта на резидбата я решавате според колкото е расло дървото. Въпроси? Просто ще й оставим един водач, другото ще бъде насочено за скелетен клон и готово. Тези по принцип. Това е тук лявото и дясното, окей ли са за скелетни? Ами горе-долу да. Да. Горе-долу да. Тъс ми се видя с по... Да. Как разсъждаваме тук? По няколко начина можем да разсъждаваме. Да кажем, това, ама то много нагоре пък насочено. Това го оставяме нагоре, То да е водачи. за по-лесно, защото е горе-долу вертикално насочено. Режем без оставяне на чеп. По този начин тия точки биха се подбудили за скелетни клони. Това или го оставяме. Някой казва, добре, ще остави вътрешно. Бе, няма значение. Те ще изкарат от тук тези други растежни точки и ще оправят тая работа. Тук към върха извършваме леко съкращение. Казахме, за да енергизира дървото. Ако искаме повече да го енергизираме, ще извършим по-силно съкращение. Ако искаме леко или умерено, леко съкращение. По този начин, като оставим отново, обръщам внимание, една главна ос, тук е запушено горе-долу, ще предизвикаме прилив, растеж тук на по-ниски растежни точки, за да може следващата година вече да си има зачатъци на скелетни клони. Защо от тия не ги избрахме за скелетни клони? Много са на гъсто, много са вертикални. Варианта беше, нали, тях евентуално да ги съкратиме над външна пъпка. Какво ще рече? Тук има външна пъпка, но много близо до уста, защото е с остър ъгъл. Страквате и това от тук се изстрелва настрани. Сещате ли се? Така че можеше някои да бъдат тук заложени да се разклоняват за скелетни клони, но предпочетох така. Друго? А за осовия най-силният да се оставя, най-силният клон. Принципът и там е подобен. Да. Когато дървото искаме да расте силно и стройно, оставяме силен. Когато дървото искаме много да го разклоняваме като чаша, както си го представят някои, тогава оставяме слаб, защото слабия извършва запушване и долните точки са много по-засилени. Така че избора на това пък колко да е силно е точно това, дали искаме дървото да бъде нагоре силно или да се отваря. Когато искаме да се отваря дървото, оставяме слаб продължител. И тогава налягането отваря повече точки. Разбрахте горе-долу принципа на разсъждение. Дай да видим и други какви дървета има и ще минем и на тема. Които от миналата година. Вижте, класическата грешка с новозакупено дърво е тук визуализацията. Имаш семеначен цегинко. Подарява се? Някой трябва ли му или на те си трябва? Имаме още и по-малко. Подарява се? Да. Иска ли някой семеначен цегинко и да му се копа с лопатата? В саксийка ще ви дам. Това е трудно заведен. Иска ли някой семеначен цегинко? Гинко, който иска, имам в саксийка, ще ви дам после. После ще му кажете. Готови имам. Добре. Супер. Ами той има и тук и това е такова. Не. Това е мушмула. Това е или мушмула, или лешник трябва да. Мушмула ли? Мушмула, да. Това е семеначенство пък от мушмула, да. Добре. Ти къде имаш мушмули, да? Ей, там горе има мушмула. Там пък е семеначенство. Птица го и трябва да го един. Да. Купува си човек едно дръвче стройно и колкото е по-дълго 2-3 метра, той се радва. Тия пръти стройните от новозакупени дървета, вие задължително трябва да ги прережете с засаждането. Защо? Защото, ако не го прережете, както тук има съвсем малък отрез или такова, слабо съкращение,
Последните 3 растежни точки са слабо подбудени да растат. Почти не мръдна това нещо. Извършено е слабо съкръщение, освен върхова още 2-3 слаби приръсти, но на всичкото отгоре на високо и вие не можете да оформите скелетни клони. Затова обърнах внимание, ново закупено дърво, вие трябва да го щракнете, дали на височина на ПП, дали на 60-70 см от земята, но вие задължително трябва да минете с нови. Сега се получава, че той се връща 1 година назад. Нали? Преди 1 година го е засадил и сега след 1 година правим това, което е трябвало да направи за 1 година. Точно 1 година той се връща назад, единствено, че все пак малко е направил коренче дървото, иначе като развитие на дървото се връща 1 година назад, благодарение на какво, че не е извършил и този отрез миналата година. Разбрахте ли? Тая висока сурвачка няма как по друг начин да я оправи. Колко разклонения трябва да му се оставят? Кой като вземе сорт да е тая? избива? Пинова. Хубав сорт. Интересува се някой от ябълка сорт Пинова, ако иска калеми да си вземе. После я ще разсъм. Тя е подобна на флорината. Между другото, чувала, сложихме ли го на сянка да... някой да го примеси на сянка, защото той е черен и що, забравих нещо. Така, А тук като е варосано, това няма ли да пречи на пъпките да избият? ами... Говоря за малкото дръвче. Не ги спира въросването. Тук той има, ако е успешна присадка или пъпка, той ще каже, евентуално калем. Тук да кажем под кора е сложил калем. Тук вече полека-лека ще минем и на темата за шладисване. Прерязал е стъбло, малко нависоко. Бивало е малко по-наниско да го пререже, защото клоните се изнасят нависоко. Сложил е калеми, два може би са били, срещу положни, хванал му се един. Той ще каже после дали е под кора. И тук си има нов сорт, ако наистина е успешен калем и те не са. Тези 2 клона, които са оставени, те не са грешка. Сега тази година на тези млади клони той ще сложи тук 1-2 калема или ние съвместно. И ще кажем, ще си има 3 сорта на това дърво. Може да го направим многосортова слива. Така че отрезът, обръщам внимание в случая, на едно младо дърво, като подготовка за шладисване, дали ще сложите калеми, дали няма да сложите. Ако това дърво се изтеглило много високо, прережете го, но по-наниско, така до метър от земята. След 1 година ще имате ето такива силни клони, които много лесно можете да си на купувация да си наслагате калеми. И това обръщам внимание за шладисването. Дори да нямате време за дадени дървета, дори да не разбирате или еди какво си, осъществете по някой отрез, особено когато са млади. Те се подбуждат към възстановителни клони. Тези клони са прекрасни за на тях да сложите калеми. Естествено по-наниско обръщам внимание, че по-наниско ще ви е разклонението, а не там на върха да бягате така насетне. Сега едната година му е успешна, но и втората година ще му бъде още по-успешна с тия новите калеми. Може да се направи 3 сортова слива, пък като иска от тук си вземе, ще я направи 1 сорт или еди какво си. Въпросът е, че той е тръгнал по адекватен начин за едно младо дърво, как да работи с него, да го направи нов сорт. Било е някаква саморасла джанка, той я направи културно. Ще каже каква е. Тук Няма ли опасност като натежат да се изкърти там, където е? Да. Тук евентуално нали, трябва да се сложи шина, за да не се откърши. Тук има една успешна присадка. Тази присадка може да се откърши. Там е един от успешните опити, пък другите на Тук имаш, бе, там имаш. Да, и тук. А сорта помниш ли го? Ами едното е червено, едното е жълта, такава средно едра, но много вкусна е. Тази трябва да е джанка, но не особено, но хубава вкусна е взех. Да. Защото те си тук основите пък бяха и такива дребни супер кисели. Някой ще ми донесе ли триончето от някъде? Там съм го забрал по... Там върху това, върху вегетационното съоръжение са трионите. Тук каква е интригата? Тук хванатия си калем е хубаво да се укрепи, да се привържи, да се шинира, за да не се отчесне. Добре, с какво? С свинска опашка? Едното. Тук искаш ли да добавиш сорт или ще Да, остане един точно сорт? зато и съм ги оставил. Зато и си го оставил. Зато и съм ги оставил. Тук мисля... По възможност се прерязва по-наниско, калемът по-наниско Смисъл да е тук някъде. Да, калемът се слага по-близо до основата. Това имайте предвид, че когато опираме вече до слагане на калем,
ние правим сравнително силно съкращение, оставяме къса част, на нея слагаме калема, така калема ще израсте силно и ще се получи по-хармонично. Нали? Сравнително малко парче оставяме до 8-10 см, тук слагаме калема, а не по-нагоре на върха. Тук с оставения чеп какво правим? Той от тази страна не може да зарасне от тази, която е срещу положна. Тук е мъртво. Това е мъртво. То се вижда, едно е тук удебелена част, ето така. Ето така, както ми върви нокътя, се вижда една удебелена част. Кората, дето е. Тук тази част чеп е мъртва. Този мъртъв чеп се е получил защо? От тази страна не е имало какво да расте, не е имало какво да храни. Там не се хвана калема. Дървото води сок само от едната страна и по този начин се получава една едностранна некроза до някъде. Този чеп сега ние го прерязваме с обратен ъгъл внимателно. Аз поръчна намаля тая корона клатенето да не ми отчесне калема. С остър ъгъл режеме, чепът е така, трябва да изчезне. С много внимателно. И после го замазвам. За да може по-лесно да зарасне, по-лесно да залее. Сега предварително разтоварвам това от тежестта на клоните. То ще си изкара, нали, нови клончета, няма проблеми. Правиме му силна резидба, хем да го засилим да расте, хем пък сега от люлеенето да не ни се откърши калема. Оставям тук чепчета, за да може да си блъска хубави разклонения. Затова оставям чепчета. Да взема ли на остра ножичка? Може. Така, тук чепа казах, внимателно, с остър ъгъл надолу се изрязва. Поне се дървесинил, джанката е твърда. Сухата дървесина на джанка доста по-трудно се реже и срещу вътната. Това е по темата с лекуване на стари чепове, да кажем. Лекуване на рани. Стари чепове. Елте, това клатене ще откъртя калема, ако не бях орязал горе. Разбрахте ли какво имам предвид? Понеже много се клати и горе голямата коронка на калема ще да го откърти. Някой мъжага ще дойде леко да стиска това, че много ме се люлее. Който не се плаши от това, поне така стиска. Така, супер. Сега с една ръка ми е трудно да го стиска, много се люлее. Той само се напълни. Това другото дърво какво е? Кое? Само на теглени. Той тук е декоративна вишна мъничка. Там близо ли? Близо сме, да. Тя няма ли да си пречи? Ще си пречи, ама тя джанката е много по-бързо расте. Така, какво се прави след това? Някой зелената раница може ли да ми донесе? В раница има една зелена чанта там долу, където пристигнахме, да ми донесе синята чанта. Тук с нож ще се изрязва, се окрайчва до живо. Сега ще видите как се разбира, че е живо. И тук има възможност, като расте нагоре, това нещо по-бързо да си го залее. Оставеният голям чеп не може да си го залее, както и е там. Той внимателно ще си го изреже. Изрязването почти винаги в посока навътре се натиска. Защо? Защото навънка натискайки отлепяте кората, под кората ще влезнат гъби и други патогени. Затова винаги натиска е в посока към дървесината, към средата. С това окрайчване, синята, да. Вие търсите свежа зелена дървесина. Ето я къде е. Кора и подкорие в случая. Дървесината е в средата. Всъщност трябва да се покаже зелено. Трябва да се покаже зелено. По този начин, откривайки свежа път от всички страни обаче, дървото ще тръгне по правилен начин да си я залива. Тази ли чанта? Да, мерси, служи тук. Окрайчване, дървесината не ви е важна в средата. Важно ви е периферийката
Вие така, по този начин да окрайчете до свежо зелено. Ето е това кафявото точно, трябва да отпадне. Извинявам, само да видя кой за кой звъни. Там има останало малко кафевичко и него го дообирате внимателно. Почти винаги казах, натиска се в посока към дървото, защото тази мъртвата стара тъкан трудно е да тръгне да нараства и да ви залее раната. Ето при сливите май особено. Ами тако. Ето така. Това нещо допълнително сега може да се привърже. Ами трябва ли първо да се намаже и Хлабаво. Знам ли, ай ще го намажеме. Не е задължително. Може да се, когато е голям отрез, да се намаже. Но в случая, понеже и калема има опасност да се отчесне, и ще го увием. А това се води с маска, нали? Овощарска замазка, но в случая ми е свършила и съм сложил строително лепило, дед ви кажа, че то по-ефтино. Използвал съм само кутийката. Иначе тази овощарска замазка е добра. Фитобалсам, тя е добра. Но това бялото е строително лепило, на кофа деца продават. Има някакви пълнители вътре с гъстители, защото е по-гъсто. Води със строително лепило за някакви още предназначения. Някакви балатоми се лепят с него, някакви такива работи. Но заглавието му е строително лепило. Увиването с какво ще го направите не е толкова решаващо. В случая някаква лента за пресаждане, такова по-скоро стреч. а с нея долу-горе колко време трябва да стои? Нека се стои. Това е хлабаво и то дори би го разкъсвало, защото не е някаква Аха, в жива. смисъл, че ако го напъне растежа, ще... Да. Какво правим с това обвиване? В случая бихме защитили да не ни се отчесне калема, защото казахме, когато е едностранно монтиран, както е метода под кора, нали е под кора това? Да. Когато е метода под кора, а той е едностранно монтиран калема и може да се отчесне. Като порасне и някоя силна буря го събаря. Това имам предвид. Тук единия така беше, беше Да, и тръгнал падна. и падна. Хем беше вързан, ама не му помогна. Да. При метода под кора са по-чувствителни от падане, да имате предвид. Там е успешно калемче на младо дърво. Да. Ето това е един класически пример. Как ако имате младо дръвче, можете да го сложите калем, той да се хване. Сега ще направим резидба на калема, за да се разклонява. От трите пъпки, калема е с три пъпки, ето тук може да видите визуализация от преди една година. От трите пъпки с не много силен приръст, но доволно, са изкарали три клончета, 1, 2, 3 клончета. Сега в повечето случаи резидбата представлява оставяне само на едното клонче. Другите или се премахват, или силно се съкръщават. И по този начин е стимулирано да се разклонява и така насетне. В случая аз с един отрез премахвам двата, които са сравнително слаби. Този един е оставения, малко го съкръщавам, за да има стимул и да се разклонява и да расте. Ножичка да дам по-остра малко. Добре, дай ще пробваме. Оставям един, съкръщавам го. Казахме стимул да расте и да се разклонява, силна резидба. Защото е расло слабичко. Оценихме го, тук има чепове. Обяснявам, нов чеп, стар чеп, махате. Чеп се оставя на лоза, на асма, като се реже се оставят чепове. На праскова го дават също се оставят чепове. Защото тя е с по-мека дървесина и се смачка. Всички останали дървета, стремежът ви е да не оставяте чепове или своевременно, после стрион на другата година най-късно ги премахвате. Чепове не се оставят. Така. И е готово. Той да си знае, че е присъдено. Вишничка, може ли да покажете? Смисъл, защото им подобно дърво с остър ъгъл и с двата клона. Така ли правим? Кои са с остър ъгъл? Не са много с остър ъгъл. Примерно, ако го няма този клон, само тези два клона да израснат нагоре. Декоративната вишничка няма много. Примерно е то стря сама. Да. Ето, на тази дори друго да не направиме. Единия сгъстяващ се маха, където са с еднакви. И тук двата са горе-долу еднакви в конкуренция. Единия се оставя тук, както има пътека, той от към пътеката може да се махне, да се остави водача. Това стрионче ще го направя. Защото получава се следното, вижте сега, това са двоен силен връх, те самите се изпадат в своя конкуренция, надолу нищо няма да се развива, само нагоре се изтегля. И това след години се задълбочи. Тя е много слабо растяща, че няма да тръгнем много. Те първа леко ще се енергизира, защото сега пак ще отидем към силна резидба. Сега пък нали свалиме доста клони и това пък ще засили да расте. Тъй, че даже е желана резидбата при нея, за да малко да се засили.
Друго, което може да направим, ако това искаме да е по-силен скелетен клон, че той е сравнително слабичък, на него ще му извършим някакви съкращения, за да го засилим да расте. Как бихме процедирали? Ами тук видях една хубава пъпка, нищо че от горна страна или вътрешна няма значение, те после клоните могат да се пренасочат. Това пък с освобождането му не може да се оправя. Тук една пъпка видях, до пъпката режа. Защо? Да може това да се засили малко и да се одебели, да настига тези другите. Да. Това имам предвид. Да се оформи като скелетен клон. А тази негова част може да си остане, тук ще откъсне няколко вишнички тая година, няма проблем. И дори така може да го зарежем, но пак тук е двоен връх. Еми да. Тук се получава пак чатал с еднакви горе-долу такова, едното изчезва. По-горното го оставяме, това го махаме, хем да не сенче тия долните. Някой вика вътрешен клон, нам скъпо. Абе човек, това или го вържи, или такова и той се застава навън. Смисъл, това, че е насочен, имайте предвид, както е вътрешен, няма да се свърши света. Особено при гъвкаво дърво, ето, и то се заема някаква външна посока и се оправя формировката. Примерно е това. Да. От двете едното може да се махне. Всяко може да. Те са пак еднозначни. Ма стига толкова сме самотни. Ти разбра. Та мисълта ми е, няма да се притеснявате, като е така, казах ви, то се извива това, съвсем друга функция ще изпълнява, а върха остава. Върха в повечето случаи ви казах, един се оставя и се прави някакво запушване. Сега да кажем сравнително слаб връх ще оставя. Този слаб връх ще предизвика подбуждане на по-ниски растежни точки, когато са му желани, да може да не са му желани тия по-ниски растежни точки. Тук някои от тия пъпки могат да се окършат, те не са прекалено много. Да не бие по върха и готово. Че е незначително оставяме. Нещо питаха за старите дървета. Чакай да обърна внимание където има там нататък има стари по-големи дървета. Дайте там да отидем на по-големи дървета да покажем и минаваме на присаждане. С по-големи дървета как се процедира? Там вариантите са много, но какви мисли, какви правила и посоки на движение те се памят. Така наречения висок чадър на едно стандартно израсло дърво, ние трябва да го победим, разбиеме, както е там го има при онази круша. Висок чадър пречи на всичко отдолу да види хубаво слънце и да се развива правилно. Дърветата знаете, че са фотосинтезиращ организъм, за добра вегетация, за добра кондиция не само на цяло дърво и на отделен клон, му трябва слънце. Така че високият чадър щит при едно голямо дърво, ние трябва да го разбиеме. Но как го разбиваме високия чадър щит? Отново връщам внимание, не чрез съкращения по върха, а с премахване на някои сгъстяващи елементи, някои сгъстяващи клони. Да кажем, тук на това дърво е това силното, което бие от тая страна, дето е повечето слънце, единия връх, така пак на принципа на прореждане, разреждане. Аз единия клон тук без оставяне на чеп го махам. Да остане всъщност задния. Да остане задния. Какво ще постигна така? Веднага тези ще се активизират, ще се енергизират, ще се засилят. Тези, които са по-желани, на по-ниски растежни точки. Следващата година, като имам млад клон, без проблеми, и тук мога да резна и ще имам изцяло нова млада корона. Но това да не е толкова стресово за дървото в рамките на една година. Първо е този клон. Едната година един ще свали, хем отзаде ще бере малко. Попска ли е тая? Ами, не точно. Пресадка може ли да се сложи? Може да. Едната година ще бере круши две, после другата година вече тук може да реде, на всичкото отгоре през това време това ще се засили. Но обязателно трябва да свали клон. Така че, примерно, при тази круша, той дори само един клон да свали, нищо друго да не прави. Един отрез, един клон, пак е предимство. Само да добавим, че по-добре е с машинката по-нагоре да се резне, да падне. За да не стане, да не И после гладък отрез, защото иначе настъпва отчесване, ако падне на един път. Тук. Обръщам внимание, те гъвтели много и дървото бяга да търси светлина, това е едно на ръка. Дървото инициира такива клони от вътрешната страна, пичове, за да може да върне баланса. След време евентуално може и тук да инициира нов клон. И по този начин, като се премахне старото стъбло е полягащото, дървото да си оправи баланса. Може, но това е постепенен процес. Ако
извършите прекалено силен съкратителен отрез, ще избие основно в високи точки, защото на желанието му да расте нагоре. Затова е по-разумно пак горе да се премахне някой от силните върхове и ще се събуди не само тук, а и тук най-вероятно ще се подбуди и ще тръгне нов клон и вече следващата година на по-ниска растежна точка. Така че имайте предвид постепенен процес, а не в рамките на една година бам. Обикновено в рамките на една година опита дърво да го преработиш е някаква форма на грешка. По-добре да я избягвате. Въпроси? Кое праскова, аз да попитам както имаме наша праскова, така избило по-долу много дръче. Ако искаме да премахнем горното, старото, под наклон ли или така? Ами, яко рязане прасковата, като прасковата позволява и да се реже и на чепове. Така я дават, че при нея може да се оставят чепове. Но праскова е едно от малкото дървета по нашите географски ширини, където всяка година носи сериозна резулта. Режете смело, кълцайте там, каквото се сетите, пак е нещо по-добре, отколкото да не режете. Специално за праскова е така. Други въпроси да минем на присаждането. Да, на теб ти е жал да... А тия са високи? И там и може да две. Ами те се състезават за слънце, това са вишни. Състезават се за слънце и така напред, неизбежно, защото тук малко като гора точно тук му се оформя. Той си преценява как да си кълца, какво да си ги прави. Може да иска така да има гориста зона, приятна и тъй насетне. Иначе като цяло си пречат до някаква степен. Не, в период на разреждане сме. Беше и по-зле. Да, но характерното е, че обръщам внимание, по-добре постепенно, едната година едно ще махнеш, едната година един клон ще махнеш, другата година другото. Кардиналният подход не е съвсем добре. Вижте сега тук с тази круша какво се е случило. Високият отрез с оставяне на чеп, обръщам внимание. Какво е предизвикал? Предизвикал е слаби растежи горе, а тук долу нямаме. Затова да се има предвид, това е към агресивно, да се има предвид, че по-добре по-високо да беше направил този отрез, но не с оставяне на чеп, а с оставяне на някой връх продължител. Разбрахте ли този механизъм? Да. Че не толкова агресивно. Това тук не може да не води, няма роля като продължител, защото той ми беше... Не си оставил си чеп, оставил си чеп и другото, което е, това клонче като е било толкова покривено и хоризонтално, ти е трябвало и на него да му направиш съкращение още миналата година. Правейки му съкращение, от тук щеше да се втурне вече да расте, разбира ли? Да. Хем е много хоризонтално, не е нагоре насочено, хем не си го съкратил, за да викаш растежа. Не беше толкова сложно, но изпълнение. Да. Така че виждате до какво води оставянето на чеп. Води до подбуждане на най-горни спящи точки. Тук долу нямаме нищо подбудено, само една хилава шибучица. А пък ако бяхме направили малко по-висок отрез, но отново обръщам внимание на принципа на пренасочване, щяхме от тук да подбудиме по-ниски растежни точки и по-хармонично да се случи всичко. И тук по-скоро се виждат ефектите на определена резидба. Идеята ми беше да пусне издънки върху които да са за присаждане тази година. Добре, сега ще минем на присаждане на другата тема. Тази слива, ако искаш за по-дебело, тази е подходяща, там има още сливи. Тренировъчна, цели пък е много сенча. Не, тя няма да живее, тук става дума за тренировъчни цели. Тя не е перспективна. Вижте и тази круша, какво може да бъде направено по темата с някакия круша. А ти знаеш ли като плод, дивачка ли е? Дивачка е от етезия, вероятно коренова издънка други. Тя интересно е, че няма страни. Има страни. Дивачките само. Има страни, моля? Само дивачките образуват страни. Не, има и някои културни, които имат страни. Да. Просто не са толкова трънливи. По тази круша ще покажа какво бихте направили, ако е по темата с резидба. Да не е с темата присаждане, пак по темата резидба. Тя се изтеглила нагоре, как разсъждаваме, понеже е силно дърво вече стройно, отслабваме го към някой по-слаб връх, но не е прекалено агресивно. Не е прекалено агресивно, означава, че все пак този връх трябва да е насочен нагоре, този връх трябва да има продължител. И така,
На главния Видя го, тръгваш хареса го е надясно. там нагоре, тънък връх, Да. но пък дълъг. Ти гледаш на... Не, Ще го оставя. Без главната оставяне да чеп. И продължава просто потък направо. Махате основното върхово после положение, четвъртата къща основния ще ствол, се но оставяте заместител, продължител на върха. Да, като излезеш долу, само направо кара. Посока църквата. Така. Този продължител, заместител на връх, Четвъртата къща. добре е да завършва с една точка, с една клонка, без оставяне на чепове, дето казах. Без оставяне на чепове. И все пак, понеже е хилаво, за да предизвикаме някакъв растеж, направим леко съкръщаване, но то е тъничко. Няма да обере кой знае колко растеж. Оставяме една антенка горе. Ами, тези са високи, момент. Тези са високи. Казахме скелетни клони на такава височина, единствено на улицата и където нали, се минава отдолу постоянно. Иначе тези са високи. Тези или се премахват изцяло, или се отслабват при някоя слаба растежна точка, се оставя някое тънко продължителче, тънко клонче. Аз дори бих ги махнал някой от тях, нали? Без оставяне на чеп. А тук бих извършил съкръщения, за да може някои от тия по-ниските да се подбудят, ако евентуално направят на по-ниски точки. Примерно скелетни клони. присадка с друг сорт, примерно, може да направим на някои от тези двата? Може, ама са много високи. Иначе може. Ние тук ще направим на дебело стъбло, направо да покажем на дебело стъбло. Добре. Под кора. Но сега ви покажам някаква формираща резидба, ако това дърво не го присаждаме. Просто ви покажам начин на разсъждение тук е по това. темата с резидба. Това си остава. Това си остава, защото е слабо. Това или го отслабваме ето така, отслабваме го при едно слабо клонче. Без стая на чеп. Аха. Или го отслабваме ето така, или го премахваме. Това отзаде ще го премахна, защо? Защото са много клони отзаде, предпочитам да оставя един по друг са, предпочитам да махна силното, оставям слабите. По този начин, с такова запушване, горе, дето ви казах, ще предизвикате подбуждане на тия по-ниски растежни точки, за да имате и по-наниско клони, защото дървото се е изтеглило прекалено на високо. Разбрахте ли каква е идея? И отново повтарям, при круша, при ябълка, осева формировка е предимство. Запазвате една главна ос. Височината. Някой, нали, извинявам се, плаши се, че много е високо. Не, казах, обясних. Когато е едно единично, горе изтънено, все повече изтънява, се получава горе частично запушване и тук се подбуждат по-ниски растежни точки. Следващата година, 2027, можете тук да извършите запушване, нали, на този слаб клон, последователно да слизате надолу с дървото, ако искате да го свалите, но не в рамките на една година. Когато в рамките на една година ударите силно, растежа ви само ще бъде в високото, тук почти няма да имате растеж. Разбрахте ли го и този механизъм? Че слизането е постепенно, а не в рамките на една година агресивно. Просто прекалено агресивното, силното рязане ще предизвика мощно излитане нагоре. Затова ние си оставяме първата година доволна височина, за да може дървото постепенно да се хармонизира и постепенно, нали, да тръгне развитието. Казах, тия силни клони, които правят чедър, сме ги махнали или сме ги отслабили. И по този начин вече от тук тия пък растежни точки, ако ги има, ги съкръщаваме. И по този начин ще извикаме на по-ниски растежни точки растеж. Това е механизма. Въпрос е за резидба, че трябва да минем на присаждане. Аз искам да питам, ако сме посадили есента дръпки. Режете сега. Режем сега, още на първата пролет. Да, режете. Така, ако не режете сега, след една година ще сте назад. Режете. Независимо сливи, круши, Да, да. На 80-90 см от земята штрак. Режете. Изпълнение до начало на вегетацията.
Да, и сега до Е, 2-3 сега седмици. за Те ще избора почнат на да цъфтят Влади дървета, Феданки, защото много става, по период. става. Режете. А ти откъде мога да се вземе? Режете. Сега, нали, за повечето резидби е вече последен срок тук, последната тази седмица, защото много ще Аз за мисля, толкова. 3-4 за Режете. Петъка на пазара. Просто идват, запомнете, не лоши, идват резидбата е от Павликин, стимул. идват хора, Говоря вече за силна Павликин, резидба. там са Резидбата е стимул и за едно младо дръвче да расте, защото то още не е направило коренова система, не но се е повечето са закрепило. наистина такива И за високи. младо дърво, и за много старо дърво, когато искаме да го събудиме, съхнат му клони. Много старо дърво, обръщам внимание, обикновено се приема с старена корона, с много съхнещи клони. Свидими се. Когато направите по-агресивна резидба на едно дърво с много съхнещи клони, вие активизирате силна вегетация. Силната вегетация буквално възражда дървото. Така че възраждане на едно старо болнаво дърво е с сравнително силна резидба, но силна резидба говоря по процент свалени клони, а все пак по-добре да е по тези правила, които обясних, а не да минете така с резачката и да се заминете. По правила, чрез пренасочване към по-слаб връх, но просто при едно по-старо дърво, вие ще свалите процентно много клони. 50, значи агресивна резидба и подмладяваща е около 50% от клоновата маса да е на земята, 50% остава, но това вече е силна резидба и би активизирала възстановителните способности на едно дърво. Същото как интересният парадокс, нали? Новозасадено младо дърво от младо, обаче то трябва да понесе силна резидба, така ще бъде стимулирано да се развива. Другия случай там без резидба го видяхте, то прави една малка сурвачка на върха с няколко тънки То пръчици. буквално не беше мръднал. Не можете да оформите корона, не можете нищо. Затова штрак режете и то тръгва да расте. Разбрахте? Резидбата е стимул. И колкото повече сила на резидба, толкова сила. Друго, обновяване, подмяна на клони. И това е много важно, до сега не го много обърна внимание, много не го споменах. Как би станало обновяната, подмяната на клони? Тук няма ниско дърво, защото е минато отдолу, нали, почистено по тях, няма ниски. Обикновено тръгвате да обикаляте около едно дърво и тези, които падат надолу, там да кажем при крущаша, мога да ви го покажа. Тези, които падат надолу, са отпадащи, защото с смяната на ъгъла с обратен и с засенчването им от другите, растежът изключително при тях се отслабва, а се пренасочва към по-горни клони. Така че, приближавайки към едно дърво, пък, което не е пипано и е много клонесто, вие махате долното, на коя точка ще го осъществите си е ваша работа, но вие започвате обновяването на клона с, отново обръщам внимание, премахване без оставяне на чеп. Махате долното, горното перфектно го замества, така разтоварвате клоните и дървото, но и какво друго предизвиквате? Да кажем, тук ще махна долното, горното остава, защото той е с еднаква функция. Тук махам долното, чатал, или пък изцяло тук. Това е ваше лично решение. Тук трябва да просветля. Ще подбудиме нови горни растежни точки, които какво ще се случи. След 2-3 години тук ще резна, а това ще замести целият този клон. Защо сте го измести? Защото уж растеш нагоре, някой вика, добре де, тук да се качи, да мога да се... че готвя се хвати, това мога да се люле. Някой вика, добре, де, това вика нагоре сочи. То сочи нагоре, обаче е гъвкаво, ще ви стана листа и на плод ще се извие навънка. И това всъщност на един страничен клон е обновяващият му клон. Той ще заеме място на тези долните, но след 2-3 години, не веднага, след 2-3 години той ще се извие навън. Как и защо ще се извие навън? Ако над него има някаква форма на корона, ако дървото има осева структура, самата горна корона му казва, ти се извивай навън, че на друга посока няма слънце. Така че не го съкръщавате, не го пипате, нали? Слабо съкръщение на върха може, ако искате да расте, но не го премахвате, защото горният клон
обновява целия. Долните, стари, отпадащи, съхнещи, засенчени, постепенно. Вие всички долни точки. Кой е долна точка и долен край? Този. При характерни такива разклонения, вие минавате край дърво, което е увиснало и махате долните растежни точки. Разбрахте ли каква е идеята? Мълчание. Тук отново повтарям, на принципа от две се маха едно без оставяне на чеп. Тук вие махате долни точки, горните точки са по-слънчеви, по-хубав плод ще откъснете на тях, има плодни пъпки, но вие трябва да редуцирате количеството на плодните пъпки. Много са. И това е най-разумният начин за редукция на плодните пъпки в периферията. Там Да дължината, махнете, моля? а дължината на клона не трябва ли малко да се редуцира? Може, но и тя на подобен принцип. Да. Махаш долните, но казвам, това става постепенно. Тази година така, другата година така. Тук вече ще е заложило плодни пъпки. Обновяващия клон за другата година ще бъде тук. Видяхте ли го? Тък. За другата година можете да ударите тук. Но мисълта ми е, почти винаги вие оставяте горен клон, а премахвате долния. Защото, разбира се, някой път може да е наобратно, но като правило ви го казвам, че е по-хармонично, а те всяка следваща година като фонтан, горните заемат място на долния. Но така всяка година си обновявате плододаващата дървесина. Разбрахте ли каква е идеята? Да. Тук казахме, ще оставим някои, дето могат да бъдат продължител за следващата година, да подновят клона. Маха се, то е прекалено засенчено. Маха се. В повечето случаи долните изчезват и така на сетне. Тук обаче, повтарям, обръщам внимание, това щракане с ножицата го правите след триона, където първо сте махнали някои основни клони, нали, гъстяващи. Първо с триона минавате, след това обикаляте и минавате с ножица. Тези трите горници, кой трябва да са махне според вас? Ами най-разумно е оня който е южния да се махне, Значи а върха да се остави. средния, защото те са трите дебелите. Средния остава, Значи за да запази осевата структура на дърво. този, който е насам. Да, онзи прави чадър. И то прави чадър от следобедното слънце и така насетне и пречи на ниски растежни точки. Значи този го маха. Този го Той е маха. най-лесен за махане вече. Ами лесен, труден, който се падне, но в случая махаш онзи. Добре. Защото от миналата Айде да година минем му на се чу. отладисването, ма е там долу по-нашироко. Добре.